Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Реалност, или ако трябва да го кажем правилно, Реалност. Телевизията е Код Хелт. Бързам да представя госта си без каквито и да е монолози на водещия, защото той е моя водещ. Един човек, който се върнем 3, академично точно 4 години назад, докато пишех романа Реалност, това беше човека, от когото научавах всички новини в страната и по света. Става въпрос за Александър Иванов, известен като ходещия по вода. Станахме приятели. Знаем се. Това е човека, от който научавах и предпочитах да научавам какво се случва по света. Обявил съм го като работно заглавие царя на Facebook лайфовете. Но моята колежка Деси обяви Еленко Ангелов сценарист. Гостът ми е не само сценарист, той е и актьор. Защото сме го виждали в Столичани в повече като момчето с шоколада, попа му гозе, и участваше и се справяше много добре с актьорската игра като бежанец. За това той ще скаже повече, но доколкото аз знам, той е сценарист от шоуто на Слави. Други формати, Откраднати животи, много талантлив човек. Човек, който ще изненадам с едно признание, но това в контекста на разговора. Този път се заклевам, че няма да прекъсвам много гост. Си, в случая госта, който е поне за трима. Добре дошъл, Александър, ходещия по вода. Добре, заварил. Чакай, че ти така, ама подгря, че сега може да се предсакаме. Няма. Значи, по принцип, виж едно сценарно правило. Никога не казвай, сега ще видите нещо невероятно смешно или сега ще видите нещо невероятно, защото той изведнъж може да не е невероятно смешно, нали? В твоя случай няма как да се получи. Благодаря ти за този съвет. Аз благодаря. Славчо, имаше един такъв лав за финалните вицове. Нали, първо, някой път финалният виц е разказан по-добре, отколкото е самия виц смешен, разбираш ли? Самия разказ е по-смешен от финала. И Славчо вика, пичове, вие тук нагряват и постоянно ще прадна! И накрая, нали, нищо не се случва накрая. Така че, лекичко, значи наистина съм бил сценарист на почти всичко, което са гледали хората. По-нова, по BTV, нали, Откраднат живот, комедии, комиците дори. Въпреки, че комиците не е много като реклама, но трябва да се плащат и сметки. Но добре се справиш с актьорската игра едно по едно. Шоуто на Слави. На свободен, понеже аз съм ти фен, гледам ти. Сега не съм толкова редовен, но преди точно 4 години нямаше шоу, което да не съм ти гледал. Всеки ден ти запълваш от 2 до 3. Колко най-дълго ги правиш? Ето тогава в началото имаше ограничения, час и половина, но ти след това се включваше. Да. Мислил съм си, че имам какво да кажа на хората, па сега не съм толкова убеден. Шоуто на Слави е по-интересно. Славчо е шоуто на Слави. Да. Значи... Можем да си говорим на брат. Разбира се, брат. Макар, че ти брат си гриняваш. Без стари... Това го знам от те. Без стари вицове ще се губяваме. Ама искаш ли да ти кажа още една сценарна искам мъдрост? Значи, един виц, минат ли 4 години, може да го разкажеш като чисто нов. Защото поколенията се сменят и на тях им идва като нов този виц. И ще изпъкнеш. Да, и затова във Фейсбука сега стават пак популярни някакви неща, дето ти ги знаеш на изус. И ние си казваме, дъртаците, какво да става? Какво става, пък гледаш 12 000 лайка и викаш... Понеже, наистина, много те уважавам, ама наистина. Okay. От време на време сме на брат, господин Александър Иванов, че ти си ходещия по вода. Шоуто на Слави, извади нещо от турбата, най-смешно, с някой популярен гост. Ми, сега не мога да се сетя точно. Доктор Албан. Чакай. It's my life. Други истории има по-интересни. Значи 2 години съм говорил в Ухото на Слави. Преди това говореха само Росен Петров и Теню Гогов. Обаче те като се махнаха и тая ниша, аз се запълних някакси. Въпреки, вътрешния че бях... глас на Слави. Да, въпреки, че бях новобранец. Значи Слави някой път тая слушалка той въобще не я чува. Някой път обаче пълно боли го глава, лошо му е, не му е ден. И той само става като ретранслатор, разбираш? И все едно ти говориш с гост. Казваш, нали, пълно, как си? И Слави повтаря, как си? Обаче, за да се довери така, трябва да мине време, защото ти му кажеш. Карай, да. И той може без да се замисли да го повтори. И затова това се изгражда. И един момент на гости ни е мистер Гей, който има световно за гееве, както има мис България, мистър свят, мис не знам медалите си кой си. Медалите от обратната страна ли ги слагат? Тъна в блаженно невидение тук, от коя страна са медалите. Така. И в тая година точно гея на всички геяве, първо 2010-та, се оказа, че е българ. И ние го каним... няма гордост. Да, световният гея е българ. И ние го каним в шоуто.
При което аз имам предварителен... Слави много рядко се среща с госта предварително. Изключително рядко. Трябва да му е познат, да му е приятел, иначе си запазва впечатлението. Но той има списък с въпроси от предварителния разговор с госта. И в предварителния разговор, примерно, има... То се отговорил, че има гадже, седи на еди кое си място, еди кой си ред, режисьорът е подготвен да го подаде. И оттам, план на и оттам следват още 10 въпроса. Кога се запознахте, как се запознахте, откъде... И аз само задам в ухото на своя въпроса. Имаш ли си гадже? Значи това е твоята реплика. Имаш ли си гадже? Да, и Совчо вика, имаш ли си гадже? И той е, да не казвам, гей. Сиди и вика, не. При което на мен 10 въпроса автоматично ми отпадат и разговора забива с 200. И викам, аз ще го питам пак. Нали, ма никой ли не ти е на сърцето? И Славчо пак, никой ли не ти е на сърцето? И този викам, не. И тъпня, разбираш ли? Значи, че е гей, знаеме, но че е нали, не знаехме. И след шоуто, нали, правим разговор. А ти си в шок, ти си в стрес, а ние се смееме. Ние се смеем, обаче разговора забива и 10 секунди ти трябва много бързо да отреагираш. Това го гледат милиони. Да, на телевизора сега седи нелепо. Нали, а и Славчо, после като правим разбор, вика, нали бе, бай, що ма питаш това? Нали, що ма караш? Аз мисля, че имаш нещо предвид. Вика, ти Зордан ма забиваш. И аз викам, ма виж кой отговорил и показвам. Доктор Албан, чакай да свършим историята. Аз се фиксирах в доктор Албан, защото един лайф чух, не дочух, заспах и не можах да чуя твой разказ за доктор Албан. Добре, Албан. Ще разкажи за доктор Албан, ще разкажи и за Сашка Васева. Но чакай да довършим тук за гея на годината. Ефира е твой. Да. И, нали, показвам на Слави, викам, виж какво е отговорил. Че еди къде се казва, че еди къде седи, нали, че ще го покажем. И Славчо вика, ми, да, някой път госта не отговаря това, което очакваш, и нали, предварителният разговор е едно, другото е друго. Не, той губил веднага. Не, нямаше глоби. И излизам аз и точно излизам и се срещам с този гей. Ей, така. И викам, абе, ей, нали, що така отговори, па тук виж какво си казал. И той вика ми, то бащата и майката на момчето не знаят, че той е гей и щеш да е много лошо да научат по телевизията. Ти представяш си някакъв баща седи, бърка си там в пъпа, гледа и вика, ай, гледай този гей, гледай. И следващия момент дават сина му, разбираш ли какъв шок ще е това. И имахме такива истории. Сега разбирате защо съм фен на Александър Иванов, Александър ходещия по вода. Той е много по-откровен, то няма накъде при него в неговите редовни лайфове, за които всеки може, кой колкото прецени, да, защото донейтва. Си заслужава плащането. Да, нарича се на английски донейт или просто ако прецените, защото той е много полезен човек. Да не вземем сега, че просим и че нищо не няма да просене. Всеки един влогър, защото това е влогърство, не така. Ти правиш видеосъдържание. Да, някакъв вид влогърство. Александър Чакай сега Иванов. Да ти разкажеш за Сашка Васева. Така, и после доктор Албан. Добре, този доктор Албан не знам, що се фиксирал, не е толкова интересен. Значи сега на гости е Сашка Васева. Аз съм един от първите пъти, в които говоря слушалката. И Сашка Васева сме я поканали по повод това, че е забременяла. Нали, тогава с близнаци или нещо. Да. Преди 10 години са тези истории. И аз питам някакъв нормален въпрос от сорта, нали, правилно кога усети, че си бременна или кога разбра, че си бременна, при което тая жена седи и казва, изкачих се на един връх в Родопите, усетих так, как целият космос се излива в мен и аз забременявам. При което аз вече нямам следващ въпрос, какво му е да питаш човек, който е забременял от космоса? Кажи ми, ти като специалист, какво да питаш човек, в който се е излял космоса и той вече е бременен? След колко време разбра, че имат две черти? Бързо-бързо му звъни. Направо ми идваше да изляза и да е ритна. Някой път направо ми идва да изляза и да е ритна госта. Разбираш ли за какво става въпрос? А иначе доктор Албан сега. Първо доктор Албан беше на някакъв... Чуваше екипа, че припада от сега. Да, припада. Уважаемия зрител прави същото. Дано да им е забавно на уважаемите зрители. Със сигурност си полезен и забавен. Просто доктор Албан за четвърти път. Да, ти сега много награя и хората ще очакват нещо невероятно смешно. А, просто не искам да риташ Сашка. Назадна. Значи доктор Албан, първо той иска да сменим часа на предаването, да не е от 8.30. Звезделее са нещо. Да от 4. При което той в 5.30 още го няма това. Разбираш ли? Значи ние го местим заради него, а той звездата някъде си нещо си прави. И идва той с едни турби, такива като пазарски, като... От известни... Да, все едно от известни вериги, в които с Каракачанов имат свежки. Да, разбрахте.
Да, с висагите идва, тупва ги, вади една риза бяла, която е бяла, ама била е бяла някога. Тук по края е намачка, да? Черна и нали моли в гардероба да му изгладят, което не е нещо, кой знае колко особено. И тръгва към предаването и вика, не пипайте тези торби, в тях имам злато. Какво? Викам, човек, ти къде си представиш си, каквото ровим на гостите багажа и вземе някакво митично злато. Някакъв много странен човек беше. Само една скоба. Доктор Албан е супер популярен изпълнител в началото на 90-те години. Сега да, може да го виждате в MTV 90. За болекар, той затова е доктор. Да, да, да. Ма, да, да те, може би някои от хората вече не го знаят кой е дори. Ама, не знам, някой популярен изпълнител от 90-те. Аз изпомням Слави, че сме го зачекнали Славчо. Той го попита, как се чувстваш като ретро-звезда? И той скочи и каза, аз не съм ретро-звезда. Аз всеки ден, да, седмица имам участие. И не пипайте златото. Не пипайте златото ми. Не, някакво митично злато в турби. А иначе ще ти кажа за Йон Андерсън, който на мен в началото нищо не ми говориш. Има една група Yes. Те по-старите хора... Меломаните ги знаят, да, със сигурност. Знаят, да, Yes със сигурност. И Owner of the Lonely Hearts е една от известните му песни. Велико парче. Да, има и с Вангелис. Притежателят на самотно сърце. Има и като с... мелодия, повечето са чували тя като, да, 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 джингъл има... в радиото. И... има много силен китарен, да, риф и с Вангелис има този пич. И, значи, това пич... съм го пропуснал, той ви е на гости. Йон Андерсън не е на гости. Обаче, за мен Йон Андерсън не е нищо, защото аз съм младеж, разбираш, на 24-25. И Йон Андерсън изглежда като люлински алкохолик, който кара тир в свободното си време, разбираш ли? А вие обаче... разбирате ли защо трябва да гледате неговите лайфове? Не, обаче виж, тук има нещо, което няма как да си купиш. Или... в момента, в който този, за мен странно изглеждаш човек, само влиза и Куко Бенца смръзват и застават намирно, разбираш ли? Те... това е уважение, неумани, което... да. И обаче мен, аз седя, сега гледам репетицията, нали, ако ми хрумне някой въпрос, но и... или нещо да вкарам от репетицията, гледам го, обаче някакси не го приемам това за звезда. И седя и Славия до мен и викам, добре, ето с Йон Андерсън, Йон Андерсън, моля, дой с тоя анорак и с тези дрешки тук. При което Славчо ме погледна и вика, това е шибане Йон Андерсън, който той може да си ходи както си иска. И аз там вече разбрах, че нали, има известни, има звезди, ма има едни, дето си отговорили на толкова с въпроси и толкова си ме през центъра на апартамента. Анорак, или... но в момента, в който само влезе, също беше и с Йосиф Кобзон, между другото. Йосиф Кобзон... само на скоба, той между живите ли още? Не, да той не го погребе. Не, почина човека. Той е със странната прическа, която е перука. Да, той е перманентен грип с някакви такова, но в момента само в който влезе имаше пълно хора от 40 пияни казака, които нямаха вода в хотела и им беше лошо. В момента само в който той влезе и само гледаш. Смраз, край, всички застават намирно и... а, една история с Митко Коклин. Вече на упавят. Да. Той тръгва нещо. Това е гримьора на шоуто. Гримьора на шоуто. Ние много от шоуто стигнахме, обаче по принцип това ми е любимата работа. И ще кажа, защото от шоуто пишеш скетч, гледаш го изигран и гледаш реакциите от публиката веднага. А като пишеш като сценарист на сериал, на нещо друго, ти сега го пишеш, те го снимат след 6 месеца, излъчват го след година и ти някои неща даже си ги забрал. И ми се е случило пръвно. Гледам Столичани и аз не мога да разбера как продължава. Пък аз съм го писал. Аз те разбирам с тези предавания, които снимаме на куп няколко броя и ги гледам през месеци, на мен ми е интересно. Един въпрос се сетих. Ти като начинаеш или вече сценарист, пак сме го фанали Слави, не ти ли е малко тъпо, когато чуеш твоя смешка или преработена, но ти си автор, ти създаваш съдържание и я казва Слави или някой от актьорите? Не. Не чувстваш завист, его? Не чувствам завист, не чувствам его. Ако сега минус на професията, който мога да кажа, минус на професията е, че всеки ден теб те чакат първо 13 празни страници и ти да всеки ден трябва да генерираш нещо. Докато първо, ако си една чалга звезда или там, образно казано, да, чалга звезда, ти научаваш едно репертуарче от 8 песни и го въртиш следващите 3 години, разбираш ли? Докато това няма кога да си почиваш. Той вица е казан и стрелен за минал. Сценария е заснет, давай следващо. И в един момент това малко те изкривява, защото първо теб може ти днеска ти е чоглов. Или може се скарал с приятелката ти. Обаче, ай сега, пиши хумор. Какъв хумор, бе, аз имам температура, нали? И в един момент това те изкривява малко и първо отиваш да си купуваш билет в киното. Не е нужно да хумориш. Обаче първо прочиташ някакво име на тая, се казва Рая, примерно. Сега импровизирам тук. И ти веднага викаш, а, брате, да не е Ада. При което тя седи и та гледа. Нали, един вид, вземай си тъпия билет и изчезвай, нали, какво ми хумориш тука?
Така, и това малко ме изкривява. Ти си сценарист на този брилянтен сериал. Yes. Има един герой. Кой е той? Шеф на оркестъра. Значи само да ти кажа, някой път, понеже ти генерираш много и затова имам случка, ма не Столичани, ще продължим. Ти генерираш много герои и ти трябва да мислиш нон-стоп имена. Така. Но как се случи, че този шеф на оркестъра се казва... Еленко Ангелов, кръстихме шефа на оркестъра. Ужасна история. Но... Аз съм ти благодарен за това нещо. Да. Какво ли е идеята? Да, моя идеята е да го кръстим Еленко Ангелов. Ние не бяхме приятели, не се познавахме. Даже не сме си писали във Фейсбук. Тогава Борис Солтарийски се беше запалил по твоите книги. И аз не ги бях чел твоите книги. Поздрави, господин Солтарийски. И ти даже ми беше леко странен. И Борис, сега не знам, ти ще ме поправиш. В една от книгите ти има някакво за мен тъпо правило, но то мое си има обяснение. Дето да си повтаряш, че си щастлив в определени 2 часа от деня. Има ли такова право? Има близко, но точно така не е фигури. Може и той да го е разбрал грешно. По-скоро, не, той е доста интелигентно момче. Значи той си навиваше всеки ден часовника в 6. Аз съм фен от група Хазарт и съм бил на негови живи участия. Конкретно има в рецепти за лично щастие. Тя някъде тук. Да, изрекламирай се. Ами... Петия, между другото. Ми тя се изчерпа, трети тираж. Аз съм приготвил друга книга, ти подаря, но да не губим темпото, темпоритъма. И че оттам са сети... Правилото е, все мога да кажа на уважаеми зрител, поне нещо полезно да чуят полезно. И от мен. Поне няколко пъти, поне 2 пъти, а не се запитайте какво е времето вътре във вас. Вижте тая физиономия, защо сте щупили, има ли реална причина? Ако нямате болен на легло, не ви гонят диви зверове, не сте на война, ми пуснете малко тази усмивка. За това става въпрос. Да. Благодаря на Борис. Часовника се навиваше. Има и такова право, нави си алармата. Точно в 6 часа и ние пътуваме пръвно за участие в Разград, звъня часовника, той вика, аз съм щастлив. Викаме, човек, дай да караме към Разград, ти пак си бъдеш щастлив. Примерно, образно. Добре, да само да общим. Един от героите е поддържащи роли. Актьора, как се казваше, извъркна ми от главата. Който играе шефа на оркестъра в Столичани в повече. Е, не се сещам, но... Той е с много мощен патетичен глас. Не, искаш ли да ти кажа друго за имената? Как го кръсти Еленко Ангелов? Видял си книга на Солтарийски? Просто книга на Солтарийски. Ти като си сценарист, ти не обработваш цялата информация наведнъж, разбираш? Да. Ти правилно от тя каже нещо, той, ти кажеш нещо и ти сидиш такъв. И то тук отива някъде в файловите и то почва да се мачка с такова. В един момент като пишеш и някой вика, как да го кръстим тоя сега, бе, братче? Ами Рангел. Не става Рангел, имаме. Еми, еди кой си. Има още, значи, 2 истории сега за имена. Ти си. Едната е от шоуто на Слави от далечните преди 10-12 години. Славчо в един момент решава, че вицовете не може да имат такива тъпи герои, такива тъпи имена в сценария. При което, а ние с един Данчо Свеженов си ми написали финалния вид. И Славчо вика, ма сигурно 20 минути, че този герой не може да се казва така, он е герой, не. От днеска искам обикновени имена. Нали, Иван, Петър, Марин. Георги, Марин, такова. Борис. Да, при което той тръгва да чете финалния вид и финалния вид започва, а той 20 минути е викал, разбираш. И финалният вид започва с герой на днешната история Курти Въртоглавски. При което той вика, не, отказвам се, нали, то няма оправия. А в откраднат... А Курти е вълк. Да. Курт е вълк. Но въпросът е, че след като си викал да има обикновени, изведнъж Курти Въртоглавски, Курти влезе, Курти излезе от стаята. Да. Ние не сме знали, че ще вика. А така, в откраднат живот има голямо текучество на пациенти по сценарии. И в един момент ти не може да измисляш все нови имена и просто кръщаваш болния на болестта. Примерно, някой има апандисит и в 6-ти епизод, просто на там, където му пишеш апандисит. И нали апандисита да влезе и не знам си какво си и така горе-долу работиш. И ние имахме консултант, който не разказва истински реални истории. И една жена има Говорим за дипломиран доктор с опит. Който да, разказва истински истории, той е консултант. И ти мачкаш тук нещата. Не. Преди да ги смачкам, той направо така ги смачка, че... А междувременно, моята много иска да участва в откраднат живот. Твоята половинка. Да, моята приятелка. И аз викам на тая, дето организира там нещата, викните за някой болна, нали да им мине там мерака. И те викат, добре, няма проблеми. При което доктор разказва една история. И историята е следната. Някаква жена има сексуален акт, има семеизпразване, обаче изведнъж почва да се лекува с някакви бабени деветинини, като си мие оная работа с оцет.
Обаче става нещо страшно. То е, затова в нея няма да се влее Вселената и космоса. Вселената не се влива, когато се измиеш с оцет, разбираш ли? Оцета спира и Вселена, и COVID, и всичко. Обаче то оцет, едно е тука на ръката, друго е вътре. Припада екипа. Да, за съжаление или за радост, не знам, ще видим. Те си викат, видяхме тук един идиот, дай да го заснем. И какво? При което то вече тук може да се изветри, ама вътре то няма къде да отиде и стават някакви зверски изгарания, разбираш ли? При което ние докато пишем сценария и някакси вместо да им мислим име, я кръщаваме маринованата. Нали сега с този оцет тя така се е маринована, че няма на къде, разбираш ли? Как да кръстиш? Как да кръстиш маринованата, то се е маринованата. И по едно време аз си пиша нещо там, нещо си говорим и ми звъни моята. И така ми се развиква, защото тези сега, нали, те няма да поканят някой актьор да изиграе маринованата. Той само като види маринованата, а тяхната логика каква е? А, Сашо е от екипа, той не е приятел. Но приятел... нямаш грам умисъл да правиш... Аз не съм искал моята да играе маринованата. Те просто, те идиоти там викат, той Сашо не е приятел, дай ще изиграе маринованата. И изтърпях един скандал заради екипа, който не беше достатъчно съобразителен. Но този епизод е заснет и е излъчен, мисля, че в трети сезон беше или в четвърти, вече не помня. Така че има ужасни истории. Той доктор разказваше ужасни истории за загубени предмети в човешки кухини. Вау. Ужасни неща. Някакъв си набрал пръвно... Предстои смачкалото да се излее на телевизионния... Да, аз до сега съм се запирал и сякът видях и дай всичко в една душа. Между другото, това е хубаво право на Любо Нейков. Краси Радков не го спазва. Любо Нейков винаги казва, Краси, не дей всичко в една душа. Остави си нещо в турбата. Не дей всички магии наведнъж, защото ти излизаш, магариш се като Рачков или като Краси и като те извикат втори път и ти вече няма какво да покаеш. Ти си цялата палитра вече се е изхвърлил. Докато Любчо в това отношение е пестелив и той бавничко така. Освен тези две участия в Столичани повече, имаш ли други телевизионни изяви? Аз знам, нека да припомня, в Столичани повече ти в първия сезон играеше момче, студент с шоколад. Не, първия, ама в един от сезоните играх един студент с шоколад и после изведнъж станах... След това Амир, как ти се казваше, беженеца, героя? Амир беженеца, да. Така, и между други... другото той... Не съм играл другаде. Някакси хората не инвестират в мене, не знам защо. Може би ги е страх, че после след ще разкажа всичко. След това предаване, къде какво почва нова продукция, това е човека. Да, канете ме, моля ви се. Да. Само да няма... Но ти си много добър, понеже ни гостува и Георги Кючуков, мой, за мен най-добрият стендъп комик. Ти си готов стендъп комик, защото с твоите... Ти отговаряш по време на лайфа на... Да, те са преизвика, твоите приятели... Да. Те враговете не трябва с твоите приятели. Такива въпроси ти задават и ти като супер професионален стендъп комик веднага от... Това стендъпа тук... На сцена... Виждаш ли се на сцена стендъп комик? Що бе, пари тук... са, бе, брат? И ти го можеш. Не знам. Аз си казвам, че публиката, знам. Публиката тук в България не е толкова възпитана в тези традиции в стендъпа, защото, примерно, в щатите е много разпространено това стендъпа. И те пръвно... Там е създадено. И той пръвно казва, кажете ми дата и някой му крещи дата. Сега, нали, има идиоти, които крещат 11 септември. А, ходи прави смешки за 11 септември, да, нали? Тегаво, да. И то пък в Америка. Да, в щатите са 11 септември. Да споделя нещо. Може би това е първия гост, който не прекъсвам. Пишете долу в коментарите. Пишете. Преди 4 години, Тетевен, Слънце, Балкан, запалих се пак по штангите, върнах се и съм зациклил на романа Реалност, който ти го подарявам от сърце. И съм зациклил по средата. Абе, ти бая си писал, само да ти кажа. Правиш следобеден лайф. И си ми излиза Александър, ходещия по вода. Най-тъпия въпрос, защо си ходещия по вода, ще го задам след малко, ще ми отговориш. Нямам невероятна история, само да ти кажа. И в един момент ти правиш някакви физиономии, докато се съберат зрители. Да. И в момента, в който аз съм си на лаптопа, както ти правиш с езика на тялото, зациклил съм, тъкво викам шехола на плаш, ти кажеш, ама каза, между другото да ви кажа, едно правило, както виждате, гостът ми е много полезен, национално съкровище раздава само полезни неща, и право в очите ми казва, да ви кажа как се разказва една история. Първо е съчинете, имате историята, разкажете отзад напред, не импровизирайте. Създайте историята, обърнете ягата Кристи, затова искам да ти стисна ръката, не те гоня. Винаги... Не съм ти оказвал това нещо. Не, мисълта, и оттам, като се отприщих, та... Винаги трябва да знаеш края. Нали? Пръвно, ако разказваш действителна история, пръвно, както е Титаник, нали? Там няма нужда да измислиш, там края е ясен. Да. Нали? Те опциите не са много. Но това е едно от правилата за писане. Да, трябва да знаеш какъв е края
И трябва накрая да дадеш решение. Дали той е умрял, дали са оженили, дали се обичат. Накрая трябва да дадеш решение. Докато сега в днешно време, чакай тук малко ще стане по-дълбоко мислено, значи в днешно време аз гледам децата, нали, то технологиите много промениха и начина на писане, и хумора, и всичко. Съвсем много психология на тълпите. Да, защото вече имаш мемета, имаш Фейсбук. Пабло, примерно, Пабло, той не си ги измисля тези неща. Скоба, прекъсвам го. Това е първия от най-якия човек, който видях да прави мемета, които му ги краяха вестниците без да му плащат. Реално да. Нали? И аз първи бях с табелките, къде сега има един бадгай или къв. Да. Ей, да ми дадеш пари за това дете. Какво се прави, че той го измисля? Много се получаваха. Сашо правеше на един бял лист. И то докато правеше сценариите на Столичани, идва ти нещо, ти го правиш, за да си запазиш авторството. Но въпросът е, че сега правилно децата, всичко, технологиите много промениха цялото писане. Вече никой... култура стана култура. Да, защото вече правилно трите прасенца няма нужда да я разказваш в 3 страници, в 4 страници. Едно това е едно меме. Да. Духа вълка, пак духа накрая го издухва, нали, образно казвам. Другото, което а е децата... как се отрази мемето? Не знам, чудно ми е, интересно ми е. Новите филми на 2020, които те, нали, ги спряха сега заради COVID-а да не излизат, тези, които излязаха, са меко казано странни. С Робърт Де Ниро има един дядо... Няма да го гледам. Не. Значи, трейлър отказах. Не, става... Робърт Де Ниро играе наистина на сериозно като лъв. Става въпрос, тук сега спойлваме малко. Значи дете и дядо се бият за обща стая, на кой да е стаята, и чрез тая битка те искат да разкажат за световните войни, че били гадост и че не трябва да има световни войни и някакви такива клишета от сорта децата трябва да са щастливи и, нали, да се радват. Дет няма как да спориш, но инфантилно. И другия филм от 2020, той излезе сега наскоро, с Мел Гибсън. Мел Гибсън играе като лъв. Играй дядо. Лъв. Да, играй дядо Коледа. Но изведнъж дядо Коледа почва да отвлича деца. Wow. Някакво дете наемен убиец да убие дядо Коледа. Има заснети убийства. Има дядо Коледа как го прострелват тук с куршуми. Но ти го гледаш професионално като сценарист. Да, ама е странно. Какво искаме да кажем на хората? Mm-hmm. Дядо Коледа извлича деца от леглата и ги заплашва ли? Хора според тебе си задават тия въпроси. Ими не знам, не знам. Сега то е ясно, че те са искали да избягат, да не е поредния сладникъв коледен филм. Като сам вкъщи, нали, за 8000 пъти да го гледам. Обаче е странно, нали, дядо Коледа да убива деца. Деца да убиват дядо Коледа. И там джуджетата си ги прострелва, кървища. Да не го гледам. С Мел Гибсън. Фатмен, дебелак. Да, няма да го гледам. Не, гледайте го и просто някакси не е много странно. Не знам как говорим с времето някой да ми направи знак, за да мога да се... Какво показват? СДС ли показват? Не, май 3, 2, 1, не знам какво ще излитаме. Ти си от хората, които много често използват, първо, виждате безспорен факт, много над средното интелектуално ниво, но от хората, които все по-често може да го чуете, да не влизаме в теории на конспирациите, но и в много пъти казват най-голямата конспирация. С цялата тази ситуация, господин Иванов, с супер уважение към тебе, има ли теории на конспирациите, които станаха факти на конспирацията? Говорят цялата ситуация, как всички телевизии действат като една васални правителства, чиститът на президент, който още не е президент. Сега малко нямам тая дарба да вярвам, че 4 човека са събрали в една стая, управляват света. И да динат парното в люлен. Да, обаче пък стават някакви... Сега, безспорно вирус има. И наистина... И ще има. Да, вирус има. И аз първо съм си говорил с доцент Симичиев, ако е професор, съжалявам. Доцент Симичиев, той казва така: в отделението от 20 човека, 19 могат да ги изпиша спокойно. Обаче 20-те, що мре, как мре и що не се влияе като останалите от лекарства, нали, защо пък само един от тези 20, а не 10 от 20, вика, ние не знаем. Една скоба за Борис Лотарийски. На всеки кръгъл час няма вирус. Побеждаваме вирус. Може, да, може и да подейства. Обаче пък от друга гледна точка сега, то и затварят, но и затварят. Значи този локдаун, той ако е работил, нямаше да се наложи да назатварят втори път. Реално тук в България, нали, конкретно, то първия път това нещо просто не дойде. Не знам дали що другите се затвориха, дали що почна с топля, дали у нея що реагираха. Това тук не дойде март-април. И ние си мислихме, че имаме нещо. Нищо нямахме тогава. Ние реално си ги внесахме тези болни. Но да не се отклонявам от конспирациите. Мисълта ми е, че има вирус, но че има злоупотреби с този вирус, че има някакви стратегии, че явно те цели, които някой си е набелязал, нали? Не, те явно не са били постигнати първия път и затова сега чака и втори път, ако се наложи и трети път. Защото ние сме биомаса, нали? Някой хем не вярва, а хем има хора, които управляват дадени страни като все едно фирма.
Все едно се управлява фирма. Точно. Те трябва да направят това. Пирамидал, не случайно масичката лично продуцент е избрана. Върха казва и надолу изпълняват. Не случайно сме обърнали тази пирамида. Ема не, той в живота последен е така. Последен въпрос. Добре. Чакай само да кажа нещо. Казвай за евреите. Си. Не знам защо. Реших я и сега за конспирациите и за евреите. Как, мастурбират ли? Не. Не е смешка. Да. Относно конспирациите. Значи, за да те гонят над 20 века, още от библейски времена, още от Египет ги гонят, значи има за какво пичове. Това не е случайност да те гонят. Чернокожите ги гониха, па спряха. Вас продължават да гонят. Но има и обратното. Тяхната гледна точка на евреите. След като са те гонили 25 века, ти вече почваш да ставаш мнителен, почваш да ставаш комбинативен, почваш... Нали, то е такъв взаимен процес, разбираш ли? Много добре. Виж как леко го прешихме с шити конци към доктор Албан, с белите конци и евреите и теория на конспирациите. Завършваме с едно изречение. Александър Иванов, ходещия по вода, това е човек. Бъдете като Александър Иванов. Дали ще е по-добре? Със сигурност.